бюджетен и ултрабук. Възможно ли е тези две понятия да се обединят в едно? А ако добавим към това и тъчскрин, на първо четене се струва невъзможно, но явно е. Уважаеми технологични фенове, DigitalBG има удоволствието да ви представи един ултрабук с тъчскрин и цена от 1300 лева. Това е Acer Aspire V5 471P. Ще започнем обзора си с едно пояснение. Реално според критериите, наложени от Intel, V5 471P няма правото официално да се нарича ултрабук. Тази титла не му е дадена заради незначително по-дебелият му корпус и завишено тегло. Друг фактор е липсата на SSD. Така че окей, за статистиката ще го наречем ултракомпактен лаптоп. Теглото му е точно 2203 грама, а габаритите 343 мм ширина на 244 мм дълбочина и дебелина 24 мм. Имайте обаче предвид, че екранът е и тъчскрин. По традиция, първо обръщаме най-голямо внимание на дизайна и екстериорният облик на представеният от нас продукт. Всъщност това е и основният критерий, по който редица потребители избират машината си. 471P несъмнено е красив и елегантен. Основният използван материал с оглед намаляване себестойността на продукта е поликарбон. Повърхността изглежда масивна и трудна за преждевременна амортизация. Сребърна е и наподобява метал, не поддава при натиск. Отпечатъците от пръсти са видими само под определен ъгъл, така че можем да заключим, че не е капризна от към цапане. Дисплеят, както вече споменахме, е сенситивен. Той е HD с диагонал 14 инча и резолюция 1366 към 768 пиксела. Предава картината в съотношение 16 към 9 и използва активна TFT цветна LCD матрица. Технологията на дисплея е Kine Crystal, използваща икономична от към потребление на електроенергия светодиодна LED. Тестовете ни показаха, че екрана се справя добре, както при автоматична, така и при ръчна настройка. Наличен е мултитъч, а сензорите предават добре движението. Световете са реалистични, без изкуствено напудряне. Отчитаме наличието на два минуса. Единият е лесното цапане на екрана с мазни пръсти, но това е често срещан проблем при повечето тъчскрини. Другият е, че при натиск в двата по-къси края на екрана се образуват леки вълнички. Централно в горният край на рамката, около екрана намираме уеб-камера с 1,3 мегапикселов еквивалент и видеопредаване 720p. Самият екран се държи на двукомпонентен отварящ механизъм. Той е стегнат и позволява максимално отваряне до почти хоризонтално положение. След него преминаваме на клавиатурата. Тя стои в своя собствена ниша и има островно разположение на бутоните. Основните са квадратни, с размер 14 мм. Имат ергономична форма и къс отсечен ход. Тихи са и притъмно се очертават със своя собствена светодиодна подсветка. Неудобство е липсата на пространство между Enter и едната наклона на черта и Shift и другата. Първоначално, докато свикнете с това разположение, ще ви бъде малко трудно, но преодолеете ли го, няма да имате проблеми. Тъчпадът е обширен и почти централно разположен. Има размер на кредитна карта – 105 на 65 мм. Преди да преминем към периферните изходи и приложения, ще обърнем малко внимание на вграденото озвучение. То е поместено в долната част на шасито и е Dolby Advanced Virtual Surround Sound. Вляво намираме RJ45 LAN порт, HDMI и общо 3 USB порта, един от които от 10 пъти по-бързата версия 3.0. В самият край маркираме наличието на 3,5 мм аудио изход. В дългата лицева част, освен два светлинни индикатора, е разположен четеца на карти памет, разпознаваш формати MMC и Secure Digital. Вдясно, освен Kensington Lock заключващ механизъм, намираме една екстра, която много рядко се среща при ултрабук машините, а именно оптичното устройство. Като хардвер машината може да се похвали с производителност, характерна за така наречената златна среда. Визираме двоядрен процесор Intel Core i3 2365M. Той е 64 битов, с 3 МБ кеш и тактова частота 1,4 ГГц. RAM памета е 8 ГБ DDR3, а вграденото пространство за съхранение на данни половин терабайт. За видеото партнира графичен процесор Intel HD Graphics 3000.